Да, забити. Я държа я фана. Това е на видео, няма, само снимай. Голяма работа. То снима ли сега или? Да, добре, снима. Е. Идваш ли? Да. Ах, ти чудовище. Тук, айде, не биш ми казал някой, като не видят ученици, няма да вярвам. Штука, штука, штука. Как се отваря устата? Ах, ти каква голяма уста, човек. Със улицата? Да. Голяма работа. Страшничка е. Ай до кърчето да се види. Кърче, че аз съм много нисък. Е, колко килограма мали? Че ти си много нисък. Ето за ръба. Ей, ще те капи. Къде? Е, гола. Гей, кои зъби има. Бах, ти чудо ти. Е, кои зъби. Моя, ще ги снимам и тях. И то рибаря. Снима и момчето. И то е рибаря. Е, коста. Е, си прибира устата, ще му охапиш, гад. Ще те охапи, не имам като нещо. Мръсна. Стиска. Как е ръка? Как го изкара, бе? Как го изкара, смири с тебе? Байци, много такива работи. И по-големи чудовища има. Нека, бе. Ай, ще паш ще те поснимам, искаш? Дай, дай, снимай го. Мача е снимка да направим. На, така не знам. Голямо животно, ей. Чакай. Ти си го фанал, учуй.